Една вечер слушах по интернет проповед на пастор Пламен Петров и по един ред, понеже се молеше за изцерение и каза, че някой получава изцерение на палеца на левия крак. Да. И аз тогава ви писах, аз съм. И наистина Бог ми изцери. Над 20 години ме болеше. Слава на Бога. Слава на Бога, Бог ми изцери тогава. Гърдата. Кога стана? Това стана преди 7-8 години, пак бяхте тук при пастор Румен. Да, имах тумор голям, колкото орех. На гърдата? Да, а между другото аз съм с оперирана гърда и тогава беше втори тумор. Но Бог ми изцери чрез пастор Пламен Петров. След това преди 2 години пак бяхте тук при пастор Румен, бяхме на Лимасол. Бог ми изцери краката, аз не си ги усещах от колената надолу. Тогава Бог пак ми изцери. Благодаря на Бога.